Здравейте, приятели! Това видео го правя само поради една причина. Вече ще правя анимации, може, не знам, обаче с тази така наречена програма Source Formatter, да, ето съм го заправя, обработва сме. Така, ще гледам туториаля. Ето съм се абонирал за канала и да мога да гледам туториали и други работи. Тръгвам си починаме. О, 99 показване, кога стана ли? Окей. Ако искате ви, ще гледате си, сега ще покажа откъде. Ето от тази програмка Steam. Сигурно ще ви пусне тук. Може така и така. Сигурно ще ви пусне тук. Вие натискате на добавена игра, предадете Steam аккаунт и нали. Точно не изписва, това момент. Ви излиза това, ако искате направите магазин включение и ви излиза пак това. И нали, тук пишете програмата как се пише Source Filmar Source това да е Source Filmar. Ето, беше така, както се направи стигна на български, ето. Правят се до анимациите. Аз ще си направя анимация. Не знам, че имам това две кратка мафичка, което не е толкова важно. Ако искате да се изтеглите на платен, трябва да излезем едно нещо. Натискате Next и трябва да почне едно голямо квадратче да ви зарежда. После ще ви излезе едно край. Натискате ви, трябва това да ви излезе тук. И така и се напишете къде се направите това. Натискате настройки най-долу, интерфейсите и търсите български. И така, това беше всичко от мен. Бай-бай!